Добър ден, ОВВ, ти, Том и Бен си понеснеме, ово сте виждане за 24 топъш. Пете ни фути се сговаро с Саген и Старо Марио Хан. Пете ни фути се сговаро с Престиници Магач Холеми Брайсом. Сука, бука ни фон може стоки борби. Нахте да се укъски области. Укъски печи, заружия, сбог, укъски фон. Истражамо защо е 65 бъли са сайт книга, отворени Джимси и Войн. Ко ще кажеш партизан на поръжна Сърбия? Че не жези партизан, също ще не преметиш. Данас умира ново.